Здравейте, казвам се Калина Янчулова и съм преподавател по графичен дизайн в Трето СУ Марин Дринов. Програмата стартира преди 4 години и сега ще ви покажем някои от елементите, с които работим и творим в нашата оборудвана компютърна зала, нашето студио, с което е зад мен и, разбира се, техниката, с която го заснемаме. Делим се на две групи за компютърните зали, които са оборудвани с професионална техника. В училището всяка година организираме изложба с творбите и дизайните, проектите, задачите, снимките на учениците. Разбира се, на най-добрите около 70-80 творби са на всеки етаж, както на 4-ти, 3-ти, 2-ри и в фоайето. Програмата е 5 годишна. От 8 клас се започва с основите на графичния дизайн, където се взимат елементите и принципите за работа в дизайните. Започва се с програмата Adobe Photoshop, която обработва снимки, правят се ретуши. Отделно от това се учат и на фотография. Другата програма след това, която започваме да учим, е Adobe Illustrator. Тя се занимава с векторни криви, се казват. Третата програма, която учим, това е Adobe InDesign. Тя подготвя предпечата за крайния продукт. Учат се да правят книги, корици, взимаме машините, видовете печат, ходим до печатници и също така си имаме принтер, където отпечатваме най-добрите неща. Също така, това позволява на учениците през тези 5 години да си съберат така нареченото дигитално портфолио, което ще им е полезно за бъдещата работа, за доброто им представяне. Ние рисуваме и сме креативни. Имаме индивидуално развитие. И правим много яки проекти. Мислим естетически. А освен това си забавляваме. Ого, ти какво правиш тук? Рисувам на новите таблети. Омага, и аз искам. Много си по-хубаво.